Здравейте! Днес ще разгледаме Chrome Beta, версията на Chrome за мобилни устройства на Android, която Google са пуснали за разработчици, за да можете да покажат новите функции. Google използва предимно Chrome Beta, за да покаже новите си функции или да ги изпробва преди да ги освободи за широката публика. Нека да отворим Chrome Beta, който може да се изтегли от Android Market. Устройството, което ползваме е Nexus 7. В момента сме заредили страницата на Chrome Pixel, ноутбука на Google. Тя е само примерна страница, с която ще покажа как работи браузъра и една от неговите нови функции, а именно компресиране на датата, която функция е много полезна за мобилни устройства и таблети, които използват 3G план, защото тя съкращава използването на мобилен интернет. Знаем, че някои от нас имат ограничени планове или дори да са неограничени. Имаме определен лимит мегабайти или гигабайти, които да са на максимална скорост. Всички се опитаме да ги пазим тези мегабайти на максимална скорост, защото на минимална е прекалено бавно. Едно от новите неща, които са въвели в Google, е гледането на цял екран на устройството, което се постига чрез обръщане в хоризонтален режим и плъзгане на устройството нагоре. Което между другото от една страна е малко глупово, защото в момента, в който искаме да се върнем надолу, лентата се показва отново и пълният режим изчезва. Но все пак така страницата се заема почти целият дисплей на таблета, като прави серфирането из интернет много по-удобно и лесно. Нека да обърнем внимание на функцията за компресиране, за която говорех. Ако имате Chrome Beta и не знаете как да включите функцията за компресиране, просто идвате в меню, настройки и Bandwidth Management. Влизайки тук, ще имате Reduce Data Usage. В момента е на 58% Data Saving. Ползвам го от около половин час. Нека да видим. Вашето предполагам ще е изключено. Включи се от горния бутон тук. В момента пише, че съм спестил 58%. Оригиналното съдържание на страницата, които съм отворил е 28,21 мегабайта. На страницата, които съм заредил са 11,78, което е 58% по-малко, както е показано на графиката тук, от обикновения трафик, който тази страница би отнела. С тази функция е много добре използвана на мобилните телефони, когато се ръчка из интернет. По мои наблюдения, компресирането на интернет съдържанието не забавя браузера, но за да сме сигурни, ще го пробваме дали е така или не. За целта ще средим едно и също съдържание с компресиране и без компресиране, а вие преценете дали става по-бързо или по-бавно. Първо ще заредим с компресиране. За да почнем наново, просто ще натиснем Refresh и страницата е презаредена. Това се вижда с спирането на въртенето. Глич се забелязва и при некомпресирания сигнал, но сега ще пробваме. Връщам се на страницата. Ще се върна в настройки. Упс, не в помощ, а в настройки. И ще изключа компресирането на сигнала. Ето, сега е изключено. Да видим времето за зареждане на страницата. Старт. И страницата вече е заредена. Според мен отнема едно и също време. Да видим дали ще има същия глич.
Може би не. Отново има, но не е чак толкова много. Честно казано, не забелязвам кой знае каква разлика, а за 50% от трафик, които спестявам, наистина се струва. Естествено, тези проценти от компресирането на датата определено зависят от видовете страници, които отварят, защото голяма част от съдържанието не може да бъде компресирано. Освен компресиране, Google гарантира, че по този начин осигурява и по-сигурно сърфиране в интернет пространството. Това е от мен. За сега оставям функцията включена. Ако се появи нова информация или открия нещо ново, ще посна ново видео. Благодаря.